Чрез йога за лице упражнявате лицевите си мускули и забавяте процеса на стареене, при който ъглите на веждите, носа и устните увисват надолу и ни придават уморен и тъжен вид. С йога за лице ще изглеждате млади и щастливи. Практикуването на методът подобрява позицията на езика, което ви позволява да дишате по-добре. Правилното дишане е ключът към доброто здраве. Йога за лице може да реши дългосрочни проблеми с врата. Някои упражнения от йога за лице, свързани с областта на очите, могат да подобрят зрението. Методът е страхотен начин да се справите с парализа на Бел, за възстановяване на мускулната функция и координация, както и за симетрично лице. Чрез освобождаване на напрежението в мускулите на скалпа и увеличаване на кръвообращението, може да стимулира растежа на косата. Наръчникът по йога за лице с 30 практики за блестяща и здрава кожа ще ви запознае с най-добрата естествена алтернатива на скъпата козметика за лице. Тези уникални и същевременно лесни упражнения ще ви помагат да изглеждате по-млади и по-красиви.